Скандална джендър анкета е пусната в училищата в Софийска област. В анкетата единият от въпросите към учителите е дали са мъж, жена или друго, съобщава канал 3. Допитването е пуснато от ЛГБТ и организации чрез синдикат Образование към КТ Подкрепа. Припомняме ви, че преди няколко дни бе разразен скандал с така наречения конкурс Училище без насилие и стереотипи, определени от пола провеждан от Министерството на образованието и науката и фундация Джендър образование, изследвания и технологии в българските училища. Изпълнителен директор на организацията е Живка Маринова. Очаквайте подробности за скандалния случай по телевизия АЛФА в следващите дни.